Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, аз съм Аля Мол и днес с Пилето Пилев отново се събираме да ви разкажем за нов продукт, а именно Jabra Elite 8 Active. Това са много така приятни слушалки, за които ще чуете малко по-късно, аз ще ги отворя сега, за да видим какво има в кутийката. Много ми харесват, между другото, как си опаковат Jabra продуктите, много така хем минималистично, хем са направили акцент на правилните детайли. Затова много искам да ви покажа експириенса, който ще преживеете, като си отворите кутийката на Jabra. Има описание за как да си включите слушалките, как да ги свържете и така нататък. Ето тук са самите слушалчици. Пише Jabra отпред и тук съответно имаме кабелчето. Тапичките, които са за различните размери. Общо взето, това е кутийката отдолу, нали, с нужната информация, дисклеймъри, работи, описания подробни и така нататък. Общо взето, много е изчистено, много ми харесва. Ето, слушалчици, верики. О! С такъв готин материал. Найс. Добре. Това беше анбоксинга от мен и Пилето Пилев. Сега започвам да си чета сценария. But at least I'm honest. Сега ще обърнем внимание на визията на слушалките. Те са в така познатата, изчистена и леко заоблена форма на марката с логото отстрани, като този модел се предлага официално в тъмносин, черен и тъмносив цвят, а в сайта на Gplay.bg ще може да намерите първите два варианта. Продължавам към характеристиките на продукта, тъй като те са важни и впечатляващи в случая. Според компанията, Jabra Elite 8 Active са изключително издържливи, защото са подлагани на всякакви условия, свързани с прах, вода, нагряване и други. Могат да издържат на потапяне до 1,5 метра във водата. Това означава, че са подходящи освен за спортове като колоезденето, но и такива свързани с вода, например каякинг. Компанията е използвала и тяхната специална технология Jabra Shake Grip, която гарантира задържането на слушалките в ушите ви при всякакви видове упражнения и спорт. Elite 8 Active се свързват към вашето устройство с Bluetooth, като можете да сте на разстояние от него до 10 метра. Мощните 6 мм високоговорители гарантират, че аудиото е чисто и богато, независимо какво слушате. Също така, технологията Adaptive Hybrid Active Noise Cancellation позволява автоматичното адаптиране към средата, в която се намирате, като филтрира нежеланите смущения от вятъра и други екстремни шумове. Jabra Elite 8 Active притежава 6 вградени микрофона, които дават възможност на вашите разговори да бъдат възможно най-ясни, където и да се намирате. Ако се чудите колко издържа батерията на тези малки бижута, веднага ще ви кажа. До 32 часа с включен Active Noise Cancellation и до 56 часа с изключен. Ако искате постоянно да слушате музика или подкасти, то 8 часа е числото при включен Active Noise Cancellation и 14 при изключен. Продуктът може да се зарежда wireless и се зарежда напълно до 3 часа, а ако ползвате Fast Charging, то 5 минути ще дадат до 1 час батерия на вашите джабри. Тези слушалки използват апликацията Jabra Sound Plus и може да се възползвате от Siri и Google Assistant за Android потребителите. Сега ще ви покажа апликацията Jabra Sound Plus. Време е да си поговорим и малко за цената. В Gplay.bg ще можете да ги намерите в категория Lifestyle, аудио слушалки и изберете в филтрите Jabra. Там ще се появят на цена от 388,99 лева, а ако използвате промокод Алямол или този на някой от колегите от екипа, ще направите цената още по-прилично. Не забравяйте и че по време на намаление и промоции също може да използвате кодовете. Слушалките изглеждат изключително сигурни като продукт. Компанията се е доказала с множеството си серии за спортни True Wireless слушалки и ако търсите да вдигнете нивото на вашия експириенс по време на спорт или просто в ежедневието, то мисля, че Jabra Elite 8 Active биха били подходящ избор.
Е, уважаеми зрители, надявам се да ви е харесало това видео. Разгледахме слушалките Jabra Elite 8 Active. Честно казано, на мен ми допаднаха. Надявам се някой ден да мога да си ги купя. Но като цяло, надявам се и на вас да ви допаднат, ако решите да се издобиете с този продукт, дори и за празниците. Или може би да зарадвате някой ваш близък или приятел. Ние с Пилитопилев отиваме пред камингата да правим неща, примерно да гледаме нещо. И ви оставяме да се насладите на остатъка от деня и ви пожелаваме лек ден!